Добра вечер, приятели. Добра вечер, слава на Бога. Днес се включвам, за да задам един въпрос, приятели. Един въпрос. И ако го разберете този въпрос по правилния начин, ще имате живот, приятели. Ако разберете този въпрос, който сега ще ви попитам. И въпросът ми е, какво е Библията за теб? Какво означава Библията, Божието Слово, както искаш го приеми? Какво означава за теб Библията? И аз знам сега какво ще ми отговориш. Знам какво ще ми отговориш. Ще ми отговориш, Библията е живот. Добре, приемам го. Библията е насърчение. И това ще го приема. Но първоначало, приятели, какво е Библията? Защото Библията започва след грехопадението. Реално. Виждаме сътворение, виждаме всичко, което беше прекрасно и така нататък. Какво е Библията за теб днес? Може ли да ми отговориш, какво е Библията за тебе днес? Изобщо. Какво означава Библията за теб? Живот. Е хубаво да е, ама този живот, като ти не разбираш за какво ти е даден този живот. Здравей, братчета ми. Като не разбираш какво означава този живот, защо казваш, че е живот? Ако погледнем първоначалото, приятели, какво е Библията, и като погледнем накрая последната книга Откровение, какво казва, аз бих казал, че първо, знаете ли, снощи мислих върху това нещо, приятели. Мислих и четах. Библията е изобличителна книга, приятели. Библията, ще го повторя пак, е изобличителна книга. Преди да дойде пък изобличението, приятели, вижте Бог какво каза на Адам и Ева в началото. Какво им каза? Внимавайте да не ядете от дървото. Ние днес взимаме Библията като насърчителна книга, като живот, като благословение, като всичко, освен като първоначало. Мислите ли върху това нещо? Бог дава живот на теб и на мен, и вижте, още когато Той ни дава живот, Той казва: внимавай. Внимавай как живееш, внимавай как се държиш, внимавай. Пример ще дам с моята дъщеря. На 2 години и половина, и аз като неин баща постоянно казвам: внимавай, не дей да взимаш нож, внимавай да не бъркаш контактите, внимавай да не паднеш, внимавай да не направиш това. Първо, преди всичко, преди изобличението да дойде, Библията е предупредителна книга, приятели. Библията първоначало е предупредителна книга за всеки един човек на тази земя.
След грехопадението, приятели, вече става изобличителна книга. Първо е предупредителна, след това става изобличителна книга Библията. Но когато ние днес станем да говорим и да изобличаваме дадени, да кажем, християни и говорим истината, както Бог говореше истината, както апостолите говориха истината, както пророците говориха истината, на нас всички ни казват, че ние съдим. Значи, щом ние съдим, значи и Бог съди. Така ли е? Апостолите сигурно и те съдиха, като ставаха да изобличават публично. Христос изобличаваше публично. Виждате ли докъде сме я докарали, приятели? Виждате ли докъде сме я докарали? Както казах, в началото Бог казваше на Адам и Ева: внимание, високо напрежение, казваше. Да са подготвени за проблемите, за греховете, които следват, ако тръгнат да вършат грях. Защото оттам започва първия грях. Но когато ти отидеш и кажеш на твоя брат или на твоята сестра, или на пастора ти, или на който ще да е на тази земя, той казва: кой си ти? Защо съдиш? Защо съдиш? Защо съдиш, ти казват. Дали съда? Или искам, т.е. аз не го искам това нещо, Бог го иска, за да вкара в правилния път. Първо е предупреждението, както казах, след това идва изобличението върху всеки един от нас. Може да си прочетете цялата Библия, защото аз съм я чел и знам какво пише в нея. Знам какво пише в тази Библия. Може да не знам всичко, но съм я чел. И виждам изобличението на Бог на всеки един човек, който прави. На всеки един човек. Второто нещо. Изобличение. От битие до откровение. Бог изобличава. Чрез хора. Бог изобличава чрез хора, приятели. Погледнете пророците какво правиха. Погледнете след това Христос в Новия Завет. Погледнете след това апостолите, които даде Бог. И те влизаха и изобличаваха, защото тези учения, които се преподаваха в синагогите, тези учения, които вървяха тогава, те не бяха спрямо Божието Слово. Не бяха спрямо Божието Слово. И Бог изобличаваше, приятели. Но когато ти станеш днес да кажеш: ей, в грешка си, ей, в ерес ходиш. В ерес ходиш и те ти казват: чакай сега. Ти много съдиш, братко. Ти много съдиш. Ти искаш да убиеш хората. Ти качваш такива публикации, които са все негативни и отрицателни. Както и вчера го казах, приятели. Една снимка качих вчера и много от моите мили братя и сестри тотално: махни тази снимка, не е хубава, ама твоята църква също е такава, в същата гносотия и така нататък и така нататък. Значи да мълчим, така ли? Да мълчим и да ни казваме, защото имаме грешки. Да мълчим и всичко да е, как беше, лицемерно. Всичко да бъде лицемерно, нали така? Но отворете си Чичо Google и да видите там какво казва за лицемерието. Или за лицемерните хора изобщо. Чичо Google много говори за лицемерието. Да видите откъде произлиза лицемерието. На Бог не му трябват актьори, приятели. На Бог му трябват истински служители. Истински служители му трябват на Бог. Не му трябват лицемери. Затова казах, че
в началото Бог първо предупреди. Бог винаги от сътворението до свършика първо ще предупреждава, приятели. Бог винаги първо ще предупреждава дадения човек. Дали е вярваш, дали не е вярваш, вече въпрос. Въпрос. Ще го предупреди. След това Бог ще изпрати човек и ще изобличи дадения човек за неговия грях. Дали лично ще го изобличи, дали ще изпрати човек, Бог ще изобличи дадената личност. Мъж, жена, дете, който ще да е. Ще го изобличи. И след това, приятели, вижте какво идва след това. След изобличението, когато ти си видял грешката, видял си греха, видял си беззаконието, приел си, че си в грешка и си се покаял за твоята грешка, грях, приел си Христос и така нататък. Вижте какво идва след това. След това, приятели, идва насърчението. След това идва насърчението. Защо идва насърчение след това, че Бог те е предупредил, след това, че те е изобличил и след това идва насърчението чак? Защото ти сам, ти или аз сме започнали да виждаме нашата промяна. Видял си, че започва твоята промяна. И това те насърчава. Това те насърчава, защото ти си се отрекал до някаква степен от греха и от греховете, които си правил. Започнал си по един друг път да ходиш. Пътя, който е Христос. Но не, днес ние знаете ли какво правим? За съжаление. И го казвам, че буквално точно това правят днес християните. Днес ние всички насърчаваме хората. Елате при Бог. Елате при Бог. Бог ви чака. Приемете го, такива каквито сте. Приемете го, живейте в благодатта. Не се притеснявайте. Бог прощава. Бог прощава. Ето това правим. Ние вземаме на първо място, приятели. На първо място ние взимаме насърчението. На първо място, че имаме милостив Бог, че имаме милостив Баща, който ни изпрати Святия Дух и ще ни изпълни и ние вече няма да грешим, няма да правим тези неща и така нататък. Но преди това аз ви зачетах две важни неща. Предупреждение, изобличение и чак тогава е насърчението. Чак тогава е насърчението, приятели. Защо? Защото ти, както казах, започваш да виждаш твоята промяна. Спираш да крадеш, спираш да прелюбодействаш, спираш да убиваш, спираш да правиш всякакви всевъзможни неща, които ги говорих и вчера, и миналия ден. Може да прегледате това, което съм говорил миналия ден и ще сравните с това, което говоря днес. Което говоря днес, приятели. И ще видите, че сами вас Бог ще ви насърчи и сами вие ще се насърчите. Защото започвате да виждате промяната в себе си. И казваш, ама чакай, до вчера правих това, сега вече не го правя. До онзи ден правих еди си какво. Сега спирам да го правя. И ще кажете, амин и слава на Бога. Третото нещо, виждате ли? Имате първа, втора и чак трета стъпка идва насърчението. Не някой да те насърчи. Не някой, а сам Бог. Сам ти да се насърчиш, че си спрял с греха. Че си приключил с беззаконието. И след това, след третата стъпка, която ти си предприел, идва четвърта стъпка, приятели. И днес аз ви ги казвам по-накратичко. Не искам да разширявам, защото е много дълбоко това нещо.
Много дълбоко е това нещо, приятели. Повярвайте ми, че е много дълбоко. Но искам да ви го дам в такъв вид да е смилаемо, приятели. Може би ще се включа по-нататък и ще го вкараме всяко едно действие от тези 4 неща, да ги видим по-отделно и малко в по-голяма дълбочина. Но вижте, след като си преминал през предупреждението, през изобличението, през насърчението, след това идва спасяването ти. След това накрая идва твоето спасение. Но днес всички говорят за насърчение и за спасение само. Никой не говори за изобличение. Никой не говори предварително да те подготви за това, което предстои. Не. Защо трябва да те подготвят за такива неща? Ти си по благодат. Нали? Ти си по благодат. И днес всички ти казват, че ти директно си спасен. Четвъртата стъпка ти я дават като първа, когато ти кажеш да на Христос. Четвъртата стъпка ти дават като първа и ти казват, вече си спасен. Щом си приел Христос, не се притеснявай вече. Не се притеснявай. Всичко е окей. Така ли е? Така ли е, приятели? Отговорете ми. Отговорете ми, защото аз задавам въпроси на Бог. Задавам въпроси и на много християни, приятели. Задавам въпроси на какви ли не пастори, апостоли, дякони и каквито са изброени в Библията. И знаете ли, много пъти не мога да си получа отговор от никой. От никой не мога да си получа отговора. И единствено само от Бог. Отговора си го получаваме единствено само от Бог. И вижте, когато дойде четвъртата стъпка към твоето спасение, накрая е спасението ти, защото си приел изобличение, първо бих казал, първо си приел поправлението ти. Приел си поправление. След това си приел изобличение. След изобличението ти от греховете и че си ги спрял и така нататък, идва твоето насърчение, устояване и накрая, когато ти си устоял до края казвам, до края, както и апостол Павел го казва това нещо, пътя извървях и вярата опазих до край, до кръв, до смърт, тогава идва и вечния живот за тебе. Тогава. И този вечен живот е с Христос, братко и сестро. Така че пригледай ги. Пригледай си отново Библията. Прочети тази Библия. Тя ти е дадена, за да живееш с Бог. За да живееш по един правилен начин. И ето пак ще повторя сега тези 4 стъпки, приятели. От битие до книгата Откровение отиваме. Набързичко. Няма да влизам в дълбокото. Защото когато влизаме в дълбокото, и много хора почват да плюят. В същото време на мен ми казват, че аз плюя. Аз постоянно наранявам хората. Аз постоянно говоря против християни, против Божията църква, против всеки един говоря. Защо? Защото никой не иска истината днес. Никой не иска истината, пак ще кажа. Никой не иска тая истина, бе. Никой, бе. А Бог я е написал в 66 книги. Бог я е написал в 66 книги, приятели. И ето ви пак отново 4 стъпки. 4 стъпки, за да бъдеш добре.
Много от проповедниците точно това казват. 7 стъпки да бъдеш добре, да бъдеш благословен. 8 стъпки да извикаш Божии ангели. 9 стъпки църквата ти да се разшири. И така нататък, които са пълни глупости, които го говорят. Пълни глупости. Но ето аз ви давам 4 стъпки днес. 4 стъпки. За да устоите до края и да наследите вечен живот. Първа стъпка. Поправление. Бог идва и ти казва. Бог идва и ти казва, както каза на Адам и Ева. Аз те създадах, Адаме, аз те създадах, Ева. Внимавайте да не съгрешите. Първа стъпка на Бога. Още от битие, приятели. Първа стъпка. Втора стъпка. След грехът вече, след като си сгрешил, Бог идва да те изобличи. Защото Адам и Ева се скриха за дървото. Адам и Ева се скриха за дървото и не искаха да си признаят греха. Не искаха да им види Бог голотата. Но не забравяйте, макар и да съм с тениска и вие да сте с най-хубавият си костюм от 100 000 евро, пред Бог всичките сме голички. Бог вижда и най-дълбокото на сърцето ти. Бог вижда най-дълбокото и в душата ти. Бог вижда на най-дълбокото в Тихият океан. Бог вижда навсякъде, приятели. Затова те се скриха. И Бог отиди и ги изобличи, приятели. И каза, защо се скрихте, Адам и Ева? Защо се скрихте? Второ нещо, изобличение. Поправление, изобличение. Изобличение. И ако ти приемиш изобличението и тръгнеш наистина с Бога, след това идва твоето насърчение. Ти се самонасърчаваш. Бог те насърчава, не хората. Не хората. Защото си спрял с дадените грехове, с даденото беззаконие. Спрял си. И след като си спрял с греха, с беззаконието и дошло насърчението върху тебе, идва четвъртата стъпка. Идва четвъртата стъпка. Спасяването ти. Спасяването ти. Устояването ти до край. Да държиш това вече. Да държиш това, което си разбрал за Бога. Да държиш това, което Бог ти е дал. Да устояваш върху греховете, да устояваш върху всичките тези беззакония, за да наследиш вечен живот. Няма как да обърнеш местата на тези 4 неща, които съм ти ги казал днес. Не можеш да ги обръщаш. Не можеш да вземеш спасението след като се покаял, новородил, както искаш го приемай. Защо? Защо? Защото днес точно това се говори и се проповядва, приятели. Покай се и ти ще бъдеш спасен. Покай се и ще бъдеш спасен. Да, ама не е така. Твоя живот след твоето покаяние те първа предстои и започва. Щом ти си се покаял, и тук говоря за истинско покаяние, те първа започват твоя труд в Бога, твоите мъки в Бога, твоите радости в Бога, твоето страдание в Бога и така нататък и така нататък. Те първа. Защото аз виждам всички тези апостоли, които проповядваха Божието Слово. Те се радваха, когато проповядваха Библията, Божието Слово и когато ги биеха заради Христос. Днес това християнство аз не го виждам. Днес всеки ти казва, ела при Христос и ще бъдеш благословен. Ела при Христос и ще бъдеш изцелен. Ела при Христос и всичко ще ти бъде окей и ти вече си в рая. Хайде стига де! Хайде стига де, приятели! Стига! Защото един човек, който примерно иска да се покая,
и идва и се покайва и новоповярвал и ти започваш да му говориш те безмислици и глупости и при един малък срив в семейството му или в каквото и да е, и този човек ще откаже Бог. И греховете ще му ги събираш ти. Защото не тръгваш да му казваш истината. Не тръгваш да му обясняваш реално какво го чака този човек. Че го чакат изпитания, че го чакат припирни, че го чакат какви ли не лоши неща го чакат. Заради Христовото име. Но след това, като устои до края, наградата е славна, приятели. Наградата е славна. Вечен живот в Божия дом. Вечен живот. Така че, в заключение ще ви кажа така, приятели. Какво е Библията за мен? Снощи го размишлявах с моята съпруга. Снощи. И тя вика, прав си, Марине. Снощи го размишлявах. Библията не е книга на благословения. Библията не е книга на изцеление. Библията не е книга да си благословен с всичко на тази земя. Библията е книга на поправление. Библията е книга на изобличение. Библията е книга на насърчение и Библията е книга на спасяване, да устоиш до края, за да наследиш вечния живот. Ето това е Библията, приятели. Бог да ви благослови. Няма да говоря повече. Замислете се днес върху това слово. Всички вие, които ще слушате, замислете се върху това слово. Не оставяйте врага да ви пълни главите, с неща, които единствено и само подхранват вашата плът, приятели. Вашата плът. Лека вечер на всички.